Какво става, хора? Това е втора част от нашите... Какво? Забих. Добре. Се малко се върнем. Както винаги ще стане някакъв гаф. Клип. Както миналия на паркура. Така че... Ей, дисконекта, ма. Чакай. О, то мап го мраза. Ти значи тук ти е центъра и някъде там далеч се е тук. Е тук, например, си и трябва да строиш, докато стигнеш до тук, където и почва тук клането. А някои са даже си, не са, даже си много близо, така минаваш тук, така, на всеки му е далече. Тук може да скриеш, копаш от енчантинга до тук, закопаш го и кажеш, че това си било така. Така че ще спрем и... Добре, намерихме едно. Дано пак да не ни дисконектне. Добре, да направим. Ей! Или? Оставаме почти сами. Айде, включихме се! Не мога да видя това долу какво е. Този мап долу ми е любим. Но до център има много път, като нататъка и нататъка на хората близо. Ръка гледам близо. Така че... Тръгвай! Какво? Виж, го удри са? Това за пръв път ми се случи. Добре, пак гафа. Ако още един път ни дисконектне, отивам на Survival Games. Тук забъгнем го. Добре. Не ни дисконектна, така че... Тук има диамант. Знам, че има диамант. Вземам каквото ми е нужно. Ок! Хакне! Един път, добре. Отивам в Survival Games. Тук сме с Survival Games. Както видяхте преди малко, хакера литна. Видях как летеше. Сега тук не съм го посещавал този сайт. Не разбирам. Да, цъкаме тея, някой не пусне. И ако много чакам, това за випове. Това иска. И те се бутат ма нещо. Отиваме горе. Не става. И какво ли става? Докато натисна. За випове. Всичко ли е за випове? Се бутат тук, как гледай. Май така ще се бутаме. Сега, що не ме бута? Това пошаха ме бута. Стига да искам някой сървър. Ще го спра пак. Започваме. Така ще бегам. Какво?
Шикно съм бил. Това бягаме на тука. Чест. Хубаво. Чест. Зир. За покрим някъде. Всичките на пожаха се репат. Сега тук ще намери някакъв. Къща. Може да се отвори. Сигурно не. Така че пак долу. До края. Ето тук мога да направим някакъв паркур. Трябва да мина тук да решим изход. Мисля, че има там изход. Паднах. Сега ако има изход. Има. Така сложи. Броя така. Сложих си. Добре. Сега такава каменя. Вие често. Хубаво. Нам брадва. Панталони ми считам. Да бягам. 10 минути до там. Това да видим нещо яко. Това е моята. Ей! Какво? Видяхте ли? Като някой им даде... Ох! Добре, има чест. Който има... това ми трябваше. Малко се редженна. Трябва шифна. Добре, виждам чест. Тук че имаш чест. Ето ги него. Той е страна. Стига де, за какво ми е тази кофа? Тук има чест. Не. Тук. Какво ли това? Колко остава да нака? Кажи. Човек и чест. Първо съм слаб, второ малко ми лаги, трето като. Чай ще берем нещата тук. Скоро съм. Добре. Само в оръжие да съм зле. Но къде е пич? Това ми е интересно. Тръх.
че му избягам. Аз знам, че има честка. Един диамант. Така. Аз бих. Видях два момента. Само не знам какво ще. 2 минути. Трябва да се нахрана, но ме е страх. Паркур мастър. Трябва да се нахрана първо. Добре, сега ще подаря това. Не, бърно. Добре, така ще бъде. Ще му да ради. Си остана тук 2 минути. Ще поговорим за нещо. Знам, че много отдавна няма клипове. Ако искате, напишете в коментарите дали искате да направя анбоксинг. Защото чувам на нещо да направя един анбоксинг, но не знам. Пръчки. Запалка. Да взема. Нещо мога. И пак там имаше дървен меч. 4 пера са останали. Който аз съм единия. Така че... Опаднах. Сега докато скучаем, май по-бързо може, ако може. О, ще спра докато стане дедматч. Започва дедматч! Започва! Почваме да ги килваме. Не, защо лъгате първо мене? Защо лъгате първо мене? Къде съм? Добре. Надявам се част 2 да ви харесва. Ако ви харесва и двете части, струшете лайк бутона. И до скоро!